Здравейте с първото за 2014 година издание на предаването Зона Арт в ефира на телевизия Стара Загора. Късно е вече малко да си честитим новата година, но пък за сметка на това с първата сякаш делова работна седмица на 2014 можем да си честитим Богоявление и Йорданов ден, честито на имениците, на всички, които носят това име и неговите производни. В предаването до 11 днес обаче няма да се занимаваме точно с този празник. Първо сме ви подготвили един разговор с Христина Клисурова и Дарен Уикс от Зелени Балкани. Зелени Балкани продължават тяхна инициатива от минала година. Запознайте се с. Само че този път няма да си говорим за съществата и за животните, за които се грижат в спасителния център, както познавате тяхната дейност, а за самите хора, които правят това. Така че първия член на екипа на Зелени Балкани, който ще ви представим в предаването Зона Арт, е Дарен Уикс. С какво точно се занимава там и как един британец е избрал да живее в България, ще чуете след малко от разговора с тях двамата. Във втората част на предаването пък ще си поговорим малко за литература, и то за детската литература, и то за нестандартната такава. Поканили сме автора на приказка на книгата Игра "Голямото приключение на малкото таласъмче" Никола Райков, който ще ни разкаже как рекордно за 6 месеца се разпродаде първия тираж на тази книга, на която той е автор, колко награди спечели и изобщо с каква популярност се ползва вече и сред децата, и сред техните родители, а и сред техните учители. Това ще чуете в минутите след 10:30. Преди това обаче, добър ден, в студиото вече са Христина Клисурова и Дарен Уикс. Здравейте! Здрасти! Здравейте! Я пак? Добре, хубав български. За много години на целия ви екип и на всички ваши зрители. Да бъдете живи и здрави. Благодарим ви много и вие така, и целият екип, и всички същества, които попадат при вас, защото знаем, че те не винаги по хубави поводи са при вас, но пък вие сякаш правите най-доброто сред тях. Стараем се. Сега обаче към това, защо продължавате вашата инициатива, Христина, първо към теб, от минали години. Само че този път, запознайте се само че този път с вашия екип. Да. Решихме, че хората много малко така, знае се за нашата работа, но много малко си дават представа, че всъщност тази работа се върши от хора. Хора, които имат своите позитивни, но и негативни страни, хора, които отдават голяма част от и свободното си време за това, което правят. Малко се знае за това какво точно се прави в спасителния център, т.е. нашата дейност не е изцяло свързана само с рехабилитацията, но и самата дума рехабилитация, какво точно означава всъщност си, че тези животни, освен да бъдат транспортирани и лекувани, те имат нужда от храна, имат нужда от други процедури. Нали, ние извършваме и различни други дейности, освен лечението на бедстващи диви животни. Считаме, че това ще доближи повече обществеността до нашата дейност, но от друга страна и ще намали като че ли малко изискванията, които обществото има към нас, тъй като ние сме само 7 човека за цяла България. И много често хората имат огромни изисквания за нали, дори и екип от 50 човека. Да, честно казано, аз очудвам, че сте само 7 човека. Сякаш дейността, която вършите и това поне, което показвате на медиите и чрез нас на